Добро утро. Приятно ми е да се запознаем. Този го. Тя лоша е ли? Ти си най-добрият. Как следва? Ядосан? Яд. Има алергия. Откочи. Разбирам го плажите. В момента ти поверявам деликатна работа. Проблемът е за мен. Аз не знам дали ще се справя да плажите. Семейството ще ти се благодари по много начин. Колко време да се превъзнеш за бъдещето си? От днес увеличавам двойно заплатата си. Ще срещна отлъчно до Ана и ще ме уведомяваш за всичко, което говори и ти прави. Разбрали сте ли? Любовта не идва по заповед. Познавам Мигел преди да срещнеш с какво. Кой ти умираш от време. Ти беше доста вързан спокоен. Цунко како плюе. Цунко е точно, да. Цунка ги. Дай на мама, цунка. Цунка. Мамо. Стига, ма. Че голяма цунка, голяма са. Точно просто. Повече няма да иска това как канапита. Направо няма да се купи. И се вижда. Това вече е възможно. Удобни и модерни уреди за съвременен цикъл. Това е всичко, което ви е необходимо. Поръчайте ви, то е омнипотент. Например, от 99 Аз тия толкова боли. и нощни вибрации. От 98 у дома. Бони!